Отговорете си на въпроса: живее ли здравословно? Това е първата крачка към осъзнаването на риска от заболяване. Редовното спортуване е гарант за вашето добро настроение и крепко здраве. Изборът е ваш. Любимото занимание ще ни помогне да се отпуснем и да се възстановим, да се наслаждаваме пълноценно на живота. Когато знаем повече за рисковете, ни е по-лесно да захвърлим вредните навици. Полезната здравна информация ни мотивира да живеем разумно и в хармония с природата. Не подценявайте грижата за своето здраве. Профилактичните медицински прегледи са важно стъпало в преодоляване на риска от заболяване. Грижете се за своето здраве. Обичайте живота. Застраховка "Обичам живота" за нея и него от Евроинс Живот.